Пачаме на земята, след това се опитва много хубав и техничен удар, който затрудни максимално. Файтон. Завършващи изстрел от Матиас Файтон. Брилянтна намеса от Артур. Възможно за Лудогорец да открие резултата. Мота спасява в 38-та минута. Наказателното поле. Шанс за Левски спасява. Борислав Стоев, Тиносов Форскар играе за стопката. Какво спасяване на Артур Мота? Майкон ще стреля. Получи се рикошет и ето е първата намеса от началото на двубоя. Артур Мота. Наказателното поле. Иван Тилев добре свали към Станислав Иванов, който пропуска. Изстрел на Лясков. Много спасяване на Артур Мота. Малко по-назад изстрел обаче, който затруднява се. Това не е достатъчно ефективен по двата фланга и това позволява подобни. Александър Цветков с удар. Топката сега Борислав Педров сам срещу Артур Мота и какъв пропуск. Топката отклонена, спасяване на Артур Мота. Поле успя Соломой да играе с топката. Възможно Александър Цветков. Артур Мота с намеса. Лига. Шанс за ЦСКА за второ попадение. Двойно подаване, което изглежда успешно от Чуко. Добра намеса от Артур Мота. Изстрел сега и спасяване на Артур Мота. Центриране, шанси за изсека, който стреля. Артур Мота обаче се намеса. Сега шанс за второ попадение. Артур Мота спасява. Шанс за Ботев Пловдив, изстрел на Окапи, намеса от страна на Артур. Възможно най-широко Майкон. Хубаво подаване към наказателното поле. Удар, получи се, разбърта, едно перо оцелява. Продължава да владее и центрира. Мота излиза и лови. И веднага връщане от Навкерен, който стреля. Центриране, Артур Мота лови. Терик Костей, възможно Терик Костей спасява. Центриране на Бозон, там има разбъркване и удар към вратата. В крайна сметка Витанов центрира, Артур лови сигурно. За един Куртулуш, той с меко подаване, прекалено лесна топка. За отборите. Подаване е добро, страхотна възможност за Ботев Пловдив. И отново Артур Мота. Сякаш обаче тук Самуел Акере. От Лъчезар Котев, който връща напрежението в наказателното поле, но Артур Мота излезе и лови. Кардо пробва към Чиносов Фор, там каква възможност за Арда, Станислав Иванов. Точно така върти топката директно към вратата, Артур Мота обаче. Наистина той мога да атакуват. Артур Мота излиза. Показва стабилност и добра преценка и веднага търси дълга топка. Запад. Жочев стреля, рикошет след това обаче. Тенденция. Сега още един шанс. Лудогорец на първото място в класирането спрямо втория. Да постигне нещо повече. Артур Мота обаче няма абсолютно никакво. Василов. Локомотив появи с шанс за изравняване на резултата. Спасяване на футболистите на Христо Златински. Опасен удар на Траоре. За контратака, подаването към Анте Ралица, там Артур Мота напусна. Той пробва центриране, Артур Мота, добра намеса на... Hey!
Следващото подаване за Хатамото. С опасно центриране. Ето удара на Зедор, право в ръцете на Артур Мота. Скаршен за Хайнц. Технично изпълнение от Хайнц. Добра ситуация. Марин Петков, прекрасно изпълнение от Марин Петков и чудесна реакция от Артур. 59-то